Талежан. Да, имаше напрежение в матча, все пак ние трябваше да върнем пасив от 2 чисти гола, пък те имаха позицията на водещи преди матча. Да, лежаха бая, така докато падне първия гол, след това не ги видях да лежат. Добре играли в топка. То важно е как Левски не игра с топка и има проблем. So the most important today we win and we are good too in championship. So I'm really happy for this game today. Феновете винаги сме казали, те са номер едно, винаги на подкрепят и в най-важните мачове наистина, може би някой път наистина и те ги взимат, но за това сме много благодарни и все пак нали, това е тяхната работа, те да на подкрепят, ние да ги зарадваме с победи. Радваме се, че победихме, защото това е много важно за нас в момента. Продължаваме за купата. Цел номер едно ли е купата? Цел номер едно да се класираме в Лига Европа. Хубаво е да вземем купата, ако можем, но ние се борим и през купата и през първенството. Си изпълнят целите. Ако може да си вземем купата, най-добре. The most important we win, doesn't matter I have pain or not. And this is for all the fans of Botev Plovdiv. Само Botev. Добре. Merci. Само Botev Plovdiv.